как да достъпите видеята и решенията на задачите от учебниците. След като влезете в сайта и вече сте си направили поръчка, избирате бутона Влизане. При направата на поръчка вие имате създаден профил, вие си създавате профил. Избирате бутона Влизане. В полето, което ви се отваря, тук си въвеждате потребителското име или имейла, който сте въвели при регистрация, и въвеждате паролата, която сте задали или която сте сменили, ако профила ви е направен автоматично от нас. Натискате бутон Влизане. Когато тук ви се изпише Моят профил, вие вече сте влезли във вашият профил. От падащото меню, което излиза, избирате Membership. И тук може да си видите всичките поръчки. Когато натиснете върху някой от тях, тя ще ви се отвори. Ето тук има един изтекал абонамент. Тук отваряме този, който е активен и вече може да избирате темата на урока, която ви интересува. Ако вече сте на тема делимост, просто я избирате нея и ви се зареждат решенията, видеята с решенията на всички задачи. Решенията са подредени така, както са подредени уроците. Учебник, урок 6, от тук може да избирате коя задача искате да видите. След това е тетрадка към същият урок 6, отново от тук може да избирате коя задача искате да видите. Задача 1. Извършете делението с остатък и направете проверка. И така продължавате с всички задачи от дадената тема. За да изберете друга тема, може да върнете назад или отново от Моят профил, Membership, ще ви се заредят отново всички теми.